Hello! Днешната тема. Момчета. Да, винаги става те. Вчера с една приятелка говорихме за едно момче. И аз казах: майка им да еба! За какво винаги става те? Ходи с някой. Бебе, обичам те, не знам си какво, винаги ще съм до тебе, искам да те гъшкам, да ще те целувам. Ти си майто всичко, вселената. Да, къса си. И той и база човек. Дали с тебе като пълен букук. Вари при ония, при Петю, при Иванчо, при любовника, при ония другия с очилата, с ония той топси ти бала съм ги вече кои са всичките. Минава се, какво се минава, тотай. Аз ще я обичам, искам да съм с нея, тя не знае какво е любов. Няма да разбере какво чувствам, точно аз, той всичко тук. И боса ми момчетата, педаляси смотани. Да, вярно е, да с вас няма как. Но не често стари си с момичета като пълни букуци, само защото не знаете какво да чувствате точно вие.